Здравейте, приятели, уважаеми зрители. Денят е 8 април, часът е малко след 17.30. И понеже днешният ден на работа беше намален, аз си представях как в 2 часа ще си тръгна от работа и ще дойда да надробя ето тези клони, къде са клоните, ей там някъде. Обаче, да ви разкажа какво се случи. Качвайки се в моята любима хондичка, вратвайки ключа, колата не запали. Чух се с Дидо, оттам взехме решение да се обадим на нашия спасител Любо. Любо, когато гледаш това видео, много си ни помагал, много ще продължиш да ни помагаш най-вероятно. Изключително съм ти благодарна за всичките пъти, в които си се притекал на помощ. Днешният ден не прави изключение. Та Любчо дойде на работа, даде ми ток, запалихме колата, всичко точно. Междувременно се бях чула с майстора да му закарам колата, да види какво и се случва. Че това не е нормално. Сутринта си стигнах на работа без абсолютно никакви проблеми. И стигайки при майстора, загасихме я, запалихме я, всичко точно, вика. Нямаш никакви ядови проблеми, дай тук ще пристигнем малко клеми ала-бала. Обаче майстора ми е съпруг на кръстницата ми, която не съм виждала в общи линии откакто ме е кръстила на 16 август преди 4 години. И реших да отделя половин час за нея, в който да изпием по едно кафе. Те децата бяха там, поговорихме си, помогнах малко, надявам се проекта на голямата да е минал с отличен успех. И се качвам в колата да се прибирам. Сядам, върта ключа. Не пали. И понеже плановете ми се разминаха доста от това, което трябваше да се случи и това, което в действителност се случи, за тези клони тук аз отново си намерих оправдание, че няма да ги надробя. Или поне няма да започна дробенето във времето, в което съм искала. Сега искам да ви покажа и нещо друго. Ето тези дърва тук, които ги виждате. Вчера Виктор, който е последовател на канала, член на канала, е човек, който напълно доброволно реши да дойде да ни удари едно рамо. С Дидо ги прехвърлиха от другия двор, където багера ги беше изкопал. Нарязаха част от тях. Друга част остава да ги нарежем. Та, искрено благодаря на Виктор, който в почивния си ден избра да дойде да се труди наравно с нас, рамо до рамо. Не знам защо го прави. Всъщност знам. Защото е видял нещата отвътре, от кухнята. И в общи линии, доколкото разбирам, и то е на същото темпо, с което се случват нещата. Сега ще взема да се преоблека, защото това са ми официалните дрехи, с които ходя на работа. И запретвам ръкави да надробя всичките клони. Крайно време беше да вземеш това решение. Мислих, че ще говориш, докато стане тъмно. Айде, запретвай ръкави и се залавяй за работа. И да, хора, в смисъл, някои коментари ги приемам за обида. Не е нужно. Защото показваме всичко, от до. И какво от това? И пак има хора, които намират да ни обясняват някакви неща, които тези хора слепи ли са, глухи ли са, никога ли не са се сблъсквали с подобен начин на живот, аз наистина не знам. Не ми е работа да знам всъщност.
Съгласен съм, не ти е работа. Тогава защо го коментираме? Давай да се върнем към дървата. Чака теб. Започвай да работиш, любов моя. Амаха. Но когато сме постигнали нещо и някой напише кофти коментар... Какво става? Явно ми пука прекалено много за мнението на хората. Пък хората никога няма са доволни, както знаете. Що ме така? Защо продължаваме да се обясняваме? Нали каза, че започваш да работиш? Или трябва да стана като кон с капаци и изобщо да не обръщам внимание? Тогава пак най-вероятно няма да е хубаво. Няма да е хубаво за тези от вас, които живеят и този начин на живот нашия и се сблъскват с всичко това, за което вече споделих. Проблеми с автомобилите, транспорт, работа по двора, която не чака. Абе, аз на вас не ви ли казах да не пишете кофти коментари към Калина? Сега половин час се обяснява, що не си измила двора, вместо да си измете двора. И каквото друго се сетите. И да, завършвам с един кадър, в който не съм си измела стълбите и площадката пред вратата. Защото просто вчера влязохме вътре, стоплихме се, отпуснах се и не исках да излизам повече навън в 9 часа вечерта. Може би съм мързелива, не знам. Всъщност, мислете си каквото искате за мен. Те така правят, Шиши. Мислят си каквото искат за теб. А аз чакам да изметеш този двор вече 4 години. Мамай, няма да го видим в този епизод. Нищо де. Продължаваме да гледаме да видим какво предстои. Разсърди ми се. Шишо, не искам да ми се сърдиш, обаче предлагам този финал въобще все едно го няма и да започнеш видеото от начало, позитивно, както трябва. Това все едно не сме го гледали до тук. Съгласна ли си? Скъпи, мили, мои приятели, абонати на канала, членове на канала, след като вчера окастрихме ябълката и тази ябълка, и тук прехвърлиха Дидо и Виктор, между другото благодаря на Виктор, който за пореден път се отзова. Та, като Дидо и Виктор прехвърлиха тези дърва тук и нарязаха другите, с които си запълнихме и там, тези, които сме използвали. Тези кофи ги донесох, за да съберат трината. Обаче седнахме да хапнем, защото хората цял ден не бяха яли. И вечерта в 9 някак се не ми се излияше да събирам трина. Та, днес, понеделник, 8 април, имах много голямото желание да се прибера раничко, понеже деня беше обявен за неработен след обяда си. Обаче, тръгвайки от работа, Хондата не запали. Любо, тук едни специални аплодисменти и овации за теб, за това, че се отзоваваш винаги и ме спасяваш винаги, заедно с Миро. Вие сте хората, на които мога да разчитам, когато дойде на работа, знаете. Та, специални благодарности на Любчо, който дойде и ми помогна да запалим хондето. Закарахме го на майстор. След майстора, понеже той е съпруг на кръстницата ми, останах да пия кафе от тях. А така бе, по-ведро, по-хубаво, по-приятно, по-със настроение. Значи можело. И качвайки се в колата, тя не запали отново. Е. Оказва се, че стартера е заминал. Както и да е, ще го оправи. Въпросът е, че един друг човек, който беше в същата посока, в каквато и аз ме докара. И това вече стана 5:30-6. Трябва да си полея разсъда. Имам проблем с маркуча, който се е скъсал, защото е, не си знае годините най-вероятно. И тези клони, ето, заедно с тази табла, заедно с някакви други неща и тук надолу, които са, заедно с трината, която трябва да се измете. Така или иначе, не стигнах до тях към този момент.
за да покажа как аз отново си намирам оправдание, за да не работя. Да, виждаме. Преразказа историята още веднъж и все още не си измела тъпите клони. Кога? Сега отивам да си оправя маркуча, да си полея расъчето, за да го завия отново. А какво стана с клоните? Забрави ли за тях? Шишо! След което започвам да дробя клони, може би ще се наложи да включа и фанера. А, добре. Не си. И ще ви покажа как се случват нещата, когато има такива извънредни ситуации и с дедо разполагаме с един автомобил за цялата седмица. Това вече май сме го показвали, така че не знам дали ще го покажем отново. Но като цяло, когато сме с един автомобил, нещата са много тегави и е невъзможно да сме с един автомобил. Затова, както знаете, взехме решение и вече не сме с един автомобил. Ще помоля за вашите лайкове, само единствено заради Любо и Миро, които са хората, които ни спасяват задниците, буквално. Та аз отивам да сгубя маркуча. А ти, ела, тук, не дей да ми ровиш магданоза. Защо ровиш там? Какво искаш да правиш там? Какво искаш да правиш там? Защото не си си изчистил горелите? Не си си изчистила горелите? Защо? Ти не си ли чиста котка? Да, да. Даже котката я мързи и си изчисти очите. Вижте, каквито са стопаните, такива са и мачките. Та, той то беше включването. Сега, евентуално ще видите нещо на бърз кадър. Ако не видите, да знаете, че не съм стигнала до никъде. И може отново долу да напишете какви сме се тая. Добре, желаем се за работа, останете до края на видеото и натиснете камбанката, за да не пропускате следващите видеа. И все пак, въпреки 12-минутните словоизлияния на моята съпруга, тя стигна и до клоните, с които се справи абсолютно сама, без ничия помощ. Така сме на бърз кадър. Искам да благодаря на членовете, които са подкрепили канала финансово и имат достъп до вътрешните ремонти на къщата. А това са Гита, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Штерев, Кристияна Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев, Мартин, Георги, Марин Костов, Иван Акова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Светелина Павлова, Диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Това са членовете, които са подкрепили нашия канал, както казах, финансово, за което искрено благодаря. Ако и вие искате да станете член на канала, ще съм ви искрено благодарен. Помислете върху тази възможност. А сега, преди да сложа край на това видео, искам да прочета гатанката, която е от Николай Боров. Само да я намеря. Ето я. Имам езера без вода, планини без камък и градове без гради. Какво съм аз? Това е гатанката от Николай Боров. Ники, само да кажа, че адски много ми помагаш, когато споделяш някакви такива гатанки. Така че, ако някой от вас иска да сподели гатанка с нас, долу в коментарите, а ако реши да се престраши да запише видео, ще я пусне в някои от следващите епизоди. Ще съм изключително благодарен на някой от вас. По този начин също ни помагате. Всъщност, с всяко взаимодействие с канала, вие ни помагате. Единствено, не ни помагате, когато критикувате Калина, защото тя го изживява прекалено много. Любчо също не трябва да се критикува. Всички други са такива някакви дебелокожи и не им пука особено много за вашето мнение. Но тези две чувствителни душички в нашия канал не трябва да ги критикувате. Благодарим ви, че стигнахте до тук. Благодарим ви, че гледахте. Дайте вашият коментар, положителен, в секцията за коментари под това видео.
лайкче или дислайкче, за да знаем дали сме на прав път според вас. Чао и до следващото видео. В което аз и Виктор ще нарежем дървата в релакс зоната. Чао, чао!